Здравейте, драги зрители! Вие сте с нас в шоуто Екстремни спортове с Теди и Дамяно. И сега ви представяме ето това занимание. Не го пробвайте вкъщи, много е опасно. Дамяно, аз те спирам. Защо правите? Аз не дам назад, какво правите? Защо ти му буташ, ако се пускам с пръстите? Хайде, аз ще те бутам малко. Аз ще те бутам малко, дръж се. Не се дръж да те карай си. Чакай. Давай. Аз ще хвана за Дамяно и Тедито ще дърпа и Дамяно и мене. Уау, толкова сме бързи! Толкова сме бързи! А обаче аз гледам! Дръж за Дамяно! Давай! Мале, Дамяно! Дамяно! О, много е яко! Това е наш шофьор Теодора и Дамяно.